Добър ден, добър ден, как сме? Какво правите? В колата съм, все още е студено. Мръсна дупа. Изкапано време. Така, вижда се, че е слънчево, обаче духа един скапан вятър, ужасен. И не искам да рискувам да настина и да не мога да си карам мотора след 3-4 дена, примерно, когато ще стане малко по-топличко времето. Това, че съм в колата, обаче не означава, че няма да има мотори в днешното видео. Напротив, както сте разбрали от заглавието, ще има мотор. И това ще е мотора, който ще кара Краси този сезон. Знаете го, той го е карал вече. Обаче сега ще се наложи да му направи една лека реставрация. Да го приведе в вид за каране, и то не само във външен вид, ами и в добро техническо състояние. Така че днес с Краси ще се опитаме да свалим двигателя на, както му казваме ние, на Бенджи. Мотора така се казва. Ще се опитаме да свалим двигателя, защото след това следват ред реставрации, технически подобрения. Доведе се вика да го вкараме в изправност, за да може този сезон да кара този мотор. Ама, айде ще ви каже Краси това нещо, защо така го е решил. Да не се намесвам аз в тия неща. Той ще ви каже какво точно има предвид и защо така е решил. Защото то се видя, че не можахме да намерим мотор за него тая година. И просто така стана. Пазара в момента много се сви. COVID доста ударил Италия и всички други страни, от които внасяме мотори тук в България по мотокъщите, защото ние търсихме главно по мотокъщи. Да не говорим за моторите от частни лица, че беха наебати парите и в ебати състоянието. Така че това ще е. Ще кара този мотор този сезон и надяваме се края на този сезон вече да му се наредят нещата и да може да си купи Big Bang-а, който иска. Yamaha Big Bang, и това е 2012-2013 година ли беше, аз не знам. Сега той ще ви каже. Така че тръгнал съм към Живково да му помогна да свалим двигателя на Бенджи и евентуално да го пращаме за престъргване на главата. Трябва му се сложат карбураторите, той с Боро ще го прави този мотор. Да се чистят карбуратори, да се синхронизират свещи, масла, всеки такива неща, които, нали, са от важно значение за доброто техническо здраве на мотора. Спирачки, накладки, абе, каквото се сетите. Та така, това ще правим днес. Ще се опитаме да свалим двигателя и не трябва само да се опитваме, ми трябва да го свалим, защото с Боро трябва да започнат да го човъркат и да го вкарат в добро здраве. Останете с нас, ще си поснимаме днеска, ще си видим какви неща още ще излезат по мотора, какво трябва да се прави, какво не трябва да се прави. Ама това ще ви го каже Краси, аз след малко съм там, така че останете с нас, за да видим какво ще се случва този сезон и какво ще кара Краси. Айде! Какво се случва са тук? What's up, сър? Какво правиш? Разкачвам маслено свитър от студията. За време спадам свитър, да? И правя разкачвам студията. Излизат ли болчетата като в клипчите от YouTube? Не излизат ли като в YouTube, ама две си излизат с бой. Селски. Еги ютубските. Тия са ютубските, излезаха без проблеми. Ама другите две... Чуваме по едно сва. Някой ви ще разбата слагане. Ето... Лепило е слагане. Ето и... Ето. Защо му викаме Бенджи ли? Не знам защо му викаме Бенджи. Защо му викаме Бенджи? Как беше детското? Бенджи Зак си звездния рицар ли беше, как беше? И аз съм го гледал това детско. Мето, това Закс ли беше? Да.
Добре, кажи сега какво става. Аз на 2-3 казах на хората, няма пазар. Няма нищо на пазара и от частните лица няма нищо. И всичко живо си продава скраповете, брат. За съжаление, тая година аз съм много разочарован в българския пазар на мотори. И то говорим, нали, защото някой ще каже сега тук, аджеба, вижте, ама вие не търсите хубави мотори. Ние не търсиме хубави мотори, ама не търсиме и много скъпи мотори, защото толкова ни е бюджета. Да, човек, трябва да читав мотор. Но просто за момента, за тия пари, с които разполагаме, не се продава абсолютно нищо, което да се доближава до свестното. Това е ясно, че ние, примерно, както се казва, за 5000 лева не го купим чисто на мотор. Mm. Но поне малко да е по... Не търсиме мотор, който като го купиме да го закачиме тук, а търсиме мотор, който като го купиме поне един сезон да му се порадваме. Абе, нека и повече, ама... Но самайната. Тук това, което гледах, като обяви и като мотори, всеко едно нещо, което и да го купа в момента, трябва да дойде тук. Затова ще се пробваме да съживиме една легенда. Тя си е жива, ле, тя не е мъртва. Ама се нуждае от едни такива обслужвания, леки. Може би и малко по-тежки, но това ще го покаже. Си покажа във времето. Добре. Значи този сезон ще караш това. Ами този сезон... Какво си намислил, кажи? Успеем да съберем някой лев и да си купиме нещо ново, скъпо и истинско. Ще караме другото истинско нещо. Значи идеята ти е по-добре да караш сега този мотор, отколкото да дадеш едни пари на вятъра за мотор в малко по-добро състояние от това. Да? И да се чудиш после как да го продадеш и пак да събираш пари, за да купиш Биг Бенга, нали така? Два пъти да се събират пари за нещо, което мога да събера наведнъж парите и да го купа. Какво ти се кара, кажи? Това е ясен Ямаха. Каква е Ямаха? Каквато има. Ето и това е Ямаха, дори за това Ямаха ще караме. Добре, каква беше тая Ямаха? FJ1200. Това е, да, FJ1200. Това е на... Само че е къстъм. Това е некога, кога аз съм бил дете. Човек е имал много акъл и го е направил по този начин. Демек, само двигателя си FJ. И двигателя, и може би основата от рамата е негова, нямам представа. Значи в крайна сметка, ако не станеме мотористи, деца вика, ще станеме от две около погнени педали. Я да го тествам това. Абе, много як фенер имаш. Фар. Така, ще действам малко, че съм. Абе, ще му свие едно кръгче, верно. Отворено ли е там? Ай. Край. Немаше да карам днеска. Ох, огнен клуб. Вело клуб, огнени педали. Огнени педали, мале. Огнени педали, да. Ма те бе русенци. Добре ще се воза на този ветър. И ще да ти издуха ветъра малко. О, това ми е високо, бе. Това ми е като МТ-то. Абе, много духа, бе. Много го духа, бе. Ами като нямаме мотори, ще караме колелото. Много твърдо окачване. Ох. А, от кога не съм карал колело, бе? Спирачка. Обратно. Бре, много върви. Вари. О, стига толкова. Огнени педали, мадафака! Върти ти огнени педали! О! Да, предната ли, бе? Еба си майката! Чай да го паркирам. Къде ти е степен? Няма паркирачка. Защо още? Защото е ново, още не съм взел. Колко тежи?
Добре, тежи. Ари. Виж това масло от мен ли прокапа? Това тук съм открил. И то е вие къде я махите. Тук при нас всичко е маслояно. Много добре върви. Вари. Ама не отива. Ама отива? Кажи какъв мотор сакаш, бе, човек. Не знам, бе. Не знаеш. Аз как си казах какво искам и тя съдбата ми го донесе. Не знам, аз съм малко като курвите. Знам, принцип искам Ямаха. Ама коя Ямаха? Еми, или Big Bang, или нагоре. Въпреки, че другата е малко като се кача на нея, сега съм взел на нашия Сашко колелото. Ама... Да, Big Bang е як. Еди Big Bang, еди следващата. Живи и здрави, ако има парички. Ако е, ще ни отгоре. Това ще е, това ще. Добре, а по този какво ще правим? И той се нуждава от обслужване на карбураторите. Смяна на гарнитура на главата. Сега трябва да се свали двигателя. И за да ни е по-лесно да си улесним живота, ще свалим двигател от работа. С Боро ще го правите. Обаче Боро ще помага в 90% от ремонта, да не кажа 99,9%. Да. И главата отива на ремонт, да се напаснат клапани. Ще се пили нещо, нали каза, че има запил? Няма представа, те ще кажат вече. Предполагам, че ще има и швайфане, може би, на главата. Карбураторите ще се почистят. Един ремонтен комплект. Синхронизация. Синхронизация. Нови въздушни филтри, че предния път на последното каране на Коледа филтъра изкараме за стреля. Други от другата страна. Да. Убиме с филтър. Ми добре. Днес какъв е планът? Ще успеем ли да го разкачим? Днес планът е поне да свалим двигателя. Аз съм го по-голил горе-долу. Еми аз викам да действам, брат. Пий кафенце. Ми да действаме. Взел съм две батерии, взел съм всичко. Казвам вкуча, защото аз от много години му имам мерак и се възхищавам от това мотор от дете. И така тук имах честа да го покарам малко. Макар и късичко. Добре, като го стегнем живот и здраве, аз трябва да го карам. Майната му. Карайте ме, живи. Мяра да действаме. Дет се вика. Действаме, аз тук гледам услуха да си тече от тази страна. Сега ще го служа. Да, прокапва още. Добре. Прокапва, ба. Ще остава настрани някъде камерата и почваме. Сега е момента на истината. Ще и шапка за свала. Даже. Да видим, ще падне ли двигателя или ние ще паднем, или ще секнем кръст. Това е те. Тъй, маче. Баче, я взем от ръбичката и пускай крихи. Леко, пускай. Пускай. Гледай там, може си върна долу. Пускай, опред. Едно, две, три. Не! Уш! Уш! Пускай. Пускай там. Отпред. Да? Знаеш ли са? Оп, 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 оп! Папаш! Не обидят! Окей. Еба, ти си тук! Знаеш какво? Трябва да видим мотора сега. Ако се задържи така двигател, да се задържи. Оп, не! Абе, тази гад държи, бе! Бай, че ли ти не има? О, сигурно сто кила. Това е, сега ти го вижда. Това е. Пусти двигател. Ей, не! Ще се спадне двигател. Пусти много проблема! Разърваш гуми и спрей гума.
минути сте. Не е по-трудно. Васил ли се правим ти си? Сигурно е той. Току-що! Еца! Чуквате, че бълчиш! Да, бе, аз идвам точно на време. А тамо му викам тренер и Васил. На... Как ще го слагам обаче, не знам. Това е... Няма така. Така. И се завърти. Бам. Това ти е по който не знам. Видя ли как излезе? Да, аз видя как. Настрани и назад. Свалихме го най-накрая. Колко тежи? Аз чекам ти си държиш там нещата. Защото аз сме сега тела. Виж каква мръшлящина е тука. Това трябва летвичка. Да го потпа. Ми ние само си работиме перфектно така. Друго е вече. Това беше следващия ми въпрос. Главите ли са? Ими главите, карбураторите. Еми грубата част, това беше грубата част. Грубата част. То се здрави часовникар. И сега часовникара, като направи камиона часовникара, идва да прави мотора. На някои хора вятъра ни им пречи, бе. Добра работа свършихме днеска. А сега нещо ще разглобваш ли още или? Не. До тук ли сме? И... Главната работа е така, да не... Запушвал ли си всичко? Да. Как трябва с тия хартийки, окей ли? Да, гарнитура. По-скоро с парца ли нещо, а? Гарнитурите на главата, на капака на главата, на тия задължителни гарнитури. Кажи какво следва да правиш? Следва, сега ще видим. Като се отвори двигател, ще видим какво следва. Ще има продължение, така ли? Ими на пръв поглед. Много се... Имаме гарнитура на главата, гарнитура на капака на главата, ремонт на карбураторите. В смисъл ама... реставрация? И... Не реставрация, а такова... Как му се викаше, бе? Бъде му майката, какво си е... Ревитализация. Да, обслужване. Ревитализация. Ревитализация. А може ли да кажа също аз нещо? Ма казвай всичко. Едно почистване. О, задължително почистване, да. Но гледай колко е гнязда, брат. Цялата тази гнязда се свали. Батьо, погледни само... Погледни само какво става тук. Това не е да, свалено, как е сглобено. Ами, да. Това сега ще има миене. Безмаслители. Безмаслители. Водостройки. Виж къде, виж къде е пилила веригата. Да. Виж веригата къде е пилила. И мало е тук. Тогава момчета, щом така стоят нещата, оди си изми до парата и да ходим на кафе. Хайде. Щом така стоят да нещата. Да го опаянтим да малко. Да го укрепим този двигател. Без един колан не моля го зафанем. Аз не знам, няма ли колан, няма те коланчетата са началника обус. С едно коланче с нещо ще го хванем така. И що не го свалиш малко ниско да стои? Аз ще го сваля ниско долу даже. Да, ниско долу да е. Просто искаме така малко да бъде. Гаси тока. Че си лягам. Ами очакваме развитието да видим какво ще се случи. С ревитализацията. Това ще това чудно сглобене. Него е. А? Това само разглобене си има толкова. Снимал го. Снимал го. Ей го я. Ей говна. Па-па-па-па-тенце. Не ми духаше нещо, не знам, не излезах с мотора. А на тебе сега гуми само ти трябва, нали? Гуми е, тия трябва да сложа, виж, се услужа някакви такива болтове, колкото да мога да кача това. Сега ги снимай. Колкото да го кача на стойка. Ако нищо не. Ами, ще ходим ли пием кафета? Добре.
Аз с метличката. Е. Ми това ще е за днеска видеото. Сега първо ще има апдейти. Какво се случва с този мотор. Как ще се слага това чудо после? По същия начин, с мъка. Е. Бай Боро трябва да се... Тогава ще има челамлия човек с нас. Бай Боро трябва да се включи тук. Само по стац. Извинете, господин Матлерин Джей. Еми, айде. Чао и до нови срещи. Goodbye, довиждане. Приятни съни, мерси. Peace.